Сега ще ви направя малко показно. Само секунда да я махна тая мокра кърпа. Тя е захвърляне. Ще ви направя малко показно. По принцип е тая гума е тука. Е като тая гума ето тука, т.е. Само секунда да го махна това. Т.е. това нещо трябва да може да се махне. Нали, тук е леко леп нещото. Просто такъв е материала. Ей, ладата да видите сега. Той дед го е карал този камион. Какъв чистник е? Ако някой може да види. За кой да реч? Само секунда, че той дига въздух. И дига джабала. Само секунда. Така да е жив и здрав той. Тръгвам аз да го бърша. Обаче нещо... Викам, че той не го слава да го разкисна. Лепна отдолу. И... Айде само секунда да мина покрай. Уникален човек трябва да е тоя, за да насере така това нещо, да се разтече кафе и кола насякъде и да не му дреме. А трябва, не знам, аз лично не мога да го опиша и да го повярвам, нали, че това нещо, нали, може по този начин да изглежда и на човек да му е се тая. Не знам какво да кажа, просто не знам какво да кажа. Това е... Не знам. Мизерия и свинщина. Аз ще го изчиста, естествено. Не знам. Не знам какви свиня трябва да се урата, да това да е така по този начин. А е уникално, просто уникално.